Здравейте, приятели! В миналото видео ви обещах, че ще направя клип, в който ще споделя къде според мен е по-добре да се закупи автомобил. От САЩ или от Канада. Това видео е за всички вас, които поради някаква причина не може да намерите точната кола в България. Искате да спестите някой лев или може би се замислите дали да не влезете в играта с търговия на коли. За тези, които не са гледали първия ми клип, казвам се Николай и съм основател на фирмата AutoMall. Иновативна фирма, която се фокусира върху прозрачния внос и покупка на автомобили от Канада и САЩ. Това, което ще чуете днес, не е измислица. Това е опит, изграден върху практика, не на теория. Опит натрупан с десетки, дори стотици автомобили, внесени и ремонтирани лично от мен през годините. Освен това, информацията, която ще споделя, е проверена. Тя идва директно от моите партньори в Канада, хора с дългогодишен опит в бранша. Откъде е по-добре да внесем кола? От Канада или САЩ? И изобщо има ли смисъл да се захващаме с подобно нещо? САЩ. Звучи яко, ама не всичко е Холивуд. Няма да ви лъжа. САЩ е автомобилния рай. Изборът е безумен. Всичко каквото си представиш. Америка е джунгла от ламарини. Има всичко, стига да платиш. Америка е страна на мечтите, но колкото повече мечти, толкова повече кошмари. Там колите често се продават от частни лица, а частните лица понякога са магьосници. Истински илюзионисти. Знаеш ли защо повечето фирмите натискат да купиш кола от щати? Много е проста схемата. Бръзват си гащите. Всъщност само от Америка търгът им позволява да се откажат от колата, ако по някаква причина вие се откажете от въпросния автомобил или така наречената такса Ренич. Това важи само единствено за щатите. В Канада такъв вариант няма. Ще оставя на вас да си прецените дали тези търгове не са фокусирани към въпросите фирми-превозвачи и към вас. А знаеш ли кое е най-хитрото? Таксата за надаване я взимат от теб още преди да играят. В Канада такъв вариант няма. Всъщност познавам доста хора, които са се изпатили от покупка от Copart. На мен лично също ми се е случвало закупен автомобил там да има проблеми далеч от това, което се вижда на снимката. Поради факта, че голяма част от автомобилите на търга са от частни лица. В Канада единственият вариант колата да не е публикуван от самия застраховател е да бъде от лицензиран дилър. Такива автомобили там са голяма рядкост, може би 1-2% и са описани в самата обява. В САЩ подобна информация не е описана никъде. Много често чувам аргументи от въпросите доставчици, които имат интерес да се закупи автомобил от САЩ вместо от Канада, че в щатите няма ръжда. И да, ако говорим за Калифорния, Аризона, Флорида, там колите живеят по-добре от нас. Слънце, топло, сухо, но и цените са като на спа уикенд в Дубай. И пробегът по 100 км на ден, всеки ден. 300-400 хиляди км не са изключение. А сега си представи Айова или Мичиган или Нью Йорк. Сняг, сол, зима, ръжда. Климатът е абсолютно същия като в Канада. Само че в Канада поне знаеш какво купуваш. Знам, че темата с ръждата е супер интересна за много от вас, затова ще отделя един специален епизод, в който ще ви покажа защо моите коли изглеждат точно така. Ще разгледаме в детайли колко е важна тази ръжда и дали по някакъв начин пречи на автомобила. Ако искаш да видиш подобен епизод, удари едно палче или пък натисни малкото бутонче долу в десния ъгъл. Няма как да купуваме коли само от Флорида. Първо, защото колите оттам са доста по-скъпи. И второ, защото срокът е пъти по-дълъг спрямо този от другия край на Америка. Всъщност ми прави впечатление, че дори фирмите, които натискат и обещават големи печалби и рекламират колко е ефтино да закупиш кола от щатите и как ще спестиш 30, 40, 50, 60% от стойността на колата, съветват да не се купува кола от Западна Америка, защото видимо от тези обещавани проценти за спестяване ще се стопят рязко към нула. Всъщност климатът е едно от основните неща, за което автомобилите в Канада да са на малко километри. Зимата удря здраво. Когато има снежна буря, магистралите просто затварят. Никой не иска да работи на 100 км от дома си и да не знае дали ще се пребере, защото някоя магистрала може да е затворена. Един от най-важните фактори за хората там е работата да им е максимално близо до дома и всъщност за това карат малко, много по-малко. Канада е огромна по територия, но малка по население. Повечето хора живеят в няколко градове, които са разпръснати из цялата страна. Тоест никой няма намерение да пътува по 2-3 хиляди км, просто е така. Втората причина колите оттам да са на малки километри, при това доказуеми, е услугата, която почти всеки използва с името лиз. Това е една много интересна услуга, нещо между лизинг и автомобил под наем. Или по друг начин казано, дългосрочен рент-а-кар.
при който обаче има определени изисквания, като например ограничение в пробега на година. Всъщност тази услуга има официален сайт и на който му е интересно може да се запознае в детайли. Именно в техния официален сайт пише, че автомобила може да мине до 20 000 км на година, като в противен случай въпросната услуга ще е доста по-скъпа. Колите са с реален и нисък пробег, не защото някой ги е върнал, а защото така е устроен целият им модел. Внасянето на кола от чужбина не е лоша идея, но не е за всеки. Според мен, ако разполагаш с 35 000 лева и нямаш възможност да извършиш по-голяма част от интервенциите и за всяко нещо трябва да плащаш на майстор, не се захващай. Ако пък ти е интересно и искаш да опиташ, опитай. Скъпи приятели, ето един чудесен пример с тези две бели пуканки, кога има смисъл да закупим кола от Канада и кога да се обърнем към американския пазар. Ако вие сте семейен човек и желаете автомобил на малко километри с реална история и цена малко по-ниска от пазарната България, то Канада е перфектното място за вас. Ако желаете автомобил, от който са произведени няколко бройки в света и е пълен с екстри и не се среща често по нашите пътища, то Америка е вашия терен. Моя съвет е да се купуват коли от Америка, само когато търсим нещо специално и лимитирано. Защо се получава така? Защото в Америка има огромен избор на автомобили, но да не забравяме, че с големия избор идват и големите рискове. Ако желаете да разгледаме тези два автомобила отблизо, а именно флагмана на марката CX-9 и Ford F-150, но не какъв да е Limited, абонирайте се за канала ми или напишете един коментар. Айде, поне съм си семейен човек, си се качвам на семейната Mazda и си се прибирам. Само да проверя дали са ми изтекли транзитните номера. Няма да си ходя с нея, че са изтекли. В следващото видео ще ти разкажа какви са рисковете и какви са глобите, ако караш с изтекли временни номера.